Борите Кирил. Благодаря, госпожо председател. Господин Казак, можете ли да ми кажете коя е мярката, която е приела Турция? Една мярка на добра воля, след 40 години окупация, след окупация и какво ли още? Една мярка ми кажете, една мярка на добра воля на Турция. Уважаеми господин Маврониколас, мога да ви спомена само фактът, че броят на турските войски на остров Кипър беше намален значително от 1974 година до сега. В същото време знаете, че по нито една от ангажиментите, свързани с поети от Европейския съюз и за зелената линия, и за премахването на ограниченията пред кипърските турци, не беше постигнат почти никакъв напредък. Така че аз мисля, че тук наистина трябва наистина двете страни, подчертавам, двете страни да продължат усилията си с добра воля, с желание за постигане на трайно решение. Тази конфронтация трябва да престане. Благодаря.